батерията за кабела. И това е кабела. Там трябва малко да го оправя, иначе върви доста право. Майчкаве завоя. Малък. Виж? Да. А това стана муцка мая. Започвам от шахта 6, която е до бараката и от която всъщност взимам вода. Един е полиетилен вода, а другия е резервна тръба. Червен и зелен. Кой ще сложиме? Не е ясно. Така. Само показвам. Тук минава транзит. Има връзка към канал, ако не ще се наложи. Въпреки че няма да се наложи. Това са две тръби отдолу, зелена и червена. Отгоре са трите, които са с вложка. За тях ще говоря след малко. Така върва тук. Сега като зарием аз ще сложа още лента отгоре. В смисъл за да е на по-плитко. И ето ги идват тук. Червената и зелената. Всъщност те не са вкарани. Сега трябва да ги вкарам. Не съм ги вкарал, защото капака не може да затворя, а сега ще ги вкара и ще ги изрежа, ако трябва. Така или иначе, идеята е да се изпразва инсталацията от там до тук в този канал. Това е канала, който тук се изхвърля в пречиствателното съоръжение и на тук отива пък да отводнява канала на новата къща. Така или иначе тук ще се направи връзка, за да може да се изпразва както това трасе до бараката, така и това трасе, което ще отводнява инсталацията на цялата къща. Сега продължавам тук. Тук се виждат два от полиетилените, тук минават двата полиетилена, червен и зелен, които отиват да пълнат водопровода. И втората тръба е резервна. А иначе има две вложки. Едната вложка е за гореща вода, другата вложка е за връщане на гореща вода към панели. Тук ще има едни панели. И след малко ще продължа. Само секунда. Чао. Значи тук сега ще вкарам този кабел. До тук бях стигнал. Всъщност, да. Само да покажа. Тук имах малък инцидент. Счупихме, обаче залепихме тръбата. Ето е подвръзката, която е доста симпатична. Това е тук отгоре залепването. Имам снимки. В друг момент ще покажа. И сега продължаваме нататък. Тук тази част е зарована. Лентата седи. Продължавам нагоре. Тук това всъщност имам снимки. Ще покажа как подвързах тази 50-ка. Това е 50-ката, която изпразвам басейна директно в дренажните кладенци. Тук има дренажни кладенци, дренажни тунели 2. Подвързал съм го много надълбоко, така че да се оттича. този тройник е за още един канал. Тук ще има един бидон за дъждовна вода. Всъщност ще сипвам в него и ще връщам такова. Както и всъщност и конденсната вода затова съм го вкарал там, за да може и конденсната вода и това да ги караме, конденсната вода от термопомпата, да ги караме към дренажни кладенци. Сега, тук какво имаме? Да покажа преди да се зарие. Значи, тук влизат две тръби, те ще останат тук, полиетилен,
които ще се върже, които ще закачи. После нагоре полипропилена. Тук иде и канала, тук ще сложим коляно, очевидно тръгваме директно нагоре. Сега Калин иска да пробиме капака, но той е много хубав. Не знам дали е добра идея. Освен това ще се пълни, това е нещо, което трябва да решиме. Но той иска право нагоре да върват и това. Сега тук в тази шахта идват и още едни тръби. Вижда се, това е полиетилен, който няма изолация, топлоизолация. То е за ток. Ето този кабел. 3 по 4 квадрата. Дебел кабел, в който ще се подава тока към таблото. И втория за интернет, третия е резервен. Набързо ще направя само да покажа и този канал там, в смисъл тази шахта там. И ще отида към шахта 1. Ето ги тук всъщност. Това са кабелите. Те отиват, ще покажа къде. Отиват към главния бушон. Това са трите. Значи червения е с 3 квадрата, синия е интернет, зеления е за резервно. Така, тук пък влизат, това са 5, виждат се 5 броя вложка, които ще са за колектора, който ще е горе на кабинката. Всъщност идеята е цялата връзка на всичките източници и консуматори да случва тук. Що казвам източници? Защото от тук пък ще подвържа огнището. Ама огнището идва от тук с меден кабел, затова още не съм пробил и дупки. Може би трябва да пробия и тия дупки сега. Иначе, вижда се тук, това е консуматор, това е басейна. Консуматор. Това е подовото на този басейн. Така, това е шахта 1. Спирам тук. Така, както обявих, това е шахта 1, Ш номер 1, която е до басейна. Така сме застанали. Това е басейна. Кръглото, голямото. Това е огнището. Това са тези 5 вложка, които отиват на там и са по 12 метра. И влиза тук. Те са различни цветове. Влиза и, както се вижда, един полиетилен. То полиетилен е за ток. То полиетилен всъщност идеята е да го вкараме в оная шахта. Ще видим къде. За сега няма да го пълним. Така, отиваме към шахта 2. От тук спрях, отдеве свърши мястото, трябваше да помена. Значи, както казах, тук стават връзките. Тук има 3 вложка за гореща вода. 2 са за полипропилен глюкол. Втората е директно за топла вода. Те отиват към шахта номер 2. Това беше шахта 1. Както казах, да видим шахта 2. Ето я. Тук са лилава, розова, жълта. Може би лилавата да е за топла вода, пък червената и жълтата да са за полипропилен глюкол. Тук минават, както стана ясно, транзит. Има възможност канала да се ползва, затова тук съм избрал мястото. Но така или иначе, тук заедно с тръбите, които тече водата, резервната и през полиетилена, отиват към тук междувременно Стоян Зарови, отиват към другата шахта. Значи тук полиетилена още не е вкаран, но сега ще го вкарам. Въпросът е, че 3 транзит тръби са, ето ги минават. Значи лилавата е отделена, тя е за топла вода, двете полипропилен глюкол и това. За полипропилен връщане и отиване са тук, минават. Сега, тук полипропилен глюкола излиза, за да отиде към жълтата и червената, за да отидат към панелите. Тук има едни панели, които са подово отопление, които ще опитаме да вържим
в кръга на термопомпата, а топлата вода продължава към... Значи тук бехме, това е шахта 3. Шахта 3 отива към... това е в шахта 4, извинявай, това е шахта 3 там. Шахта 3, това е шахта 4, а там е шахта 5. Какво се случва в шахта 5? Вече казахме. В шахта 5 всъщност всичко тръгва нагоре. Топлата вода към топлата вода в банята. Полиетилена, студената вода захранва. Канала си е канал. Вертикалния основния щранг. И в общи линии това е. И тук приключва. Сега тук това, което не показах, а трябваше, беше тази връзка. 50-ката, която стана дума, че е за изпразване на басейна. Значи там някъде е ситуирана. Купил съм и тапа, днес ще изложа тапа на това и тапа на тази зона. Просто трябва да го изглежда. Горе-долу това е. Отивам да затварям капаците, за да мога да заривам. Не трябва да забравям да сложа лента. Това е за сега. Чао! Така, понеже това го зариваме, само да покажа, вече са вкарани. Значи, едното е резерва, другото е студена вода, полиетилена в този канал, да може да се източва това трасе в това и това трасе, което е към от къщата да се източва тук. Затварям капака, това е. Малко да от екшена да хвана. Ето тук вече се заравят. Сега ленти трябваше да сложим. Продължаваме да трябва да слагаме, но сега ще ги монтирам където мога. Това е. Ми сипе сега. Идеята е да мога да сложа лента отгоре. Ще сипе по-малко. А иначе тук само да покажа. Ето по-напълнихме. Остава само е това. И е това. Ще сипе малко тук. Аха. Бързо видео на затворените вече шахти. Значи, шахта 1, шахта 2, шахта 6, това е шахта 3. Всъщност, извинявай, това е шахта 3. Това е шахта 3. В тази ос са тръбите, а това е канала, който отива към пречиствателно съоръжение. Така. Значи, както казахме, шахта 4 и шахта 5. После ще покажа. Шахтите още веднъж. Стигна този път отворени. Повториме. Басейна от тук. Оттам са 5, които идват. Що така? Малко къса едната. Може да се изтегли. Трябва да опитам. Все още не е много натоварено. Така или иначе, това е шахта 1. Шахта 2. През нея минава транзит в ложката и двете тръби, които носят вода
на там. Едната е резервна. Така. Видяхме червено и зелено. Тук идвам в шахта 6, защото ми е по-близо. Не съм сложил изолация. Трябва да сложа изолация на тази сега преди затвора. Но това е ето тези две тръби, зелена и червена, резервната и другата, които ще влезат вътре до хидрофора. Така. Хубаво заровено. Тук надявам се през тия тръби крана да мога да мина, без да ги смачка. Малко трудно отворих тази. Това е транзит, минава канала. Очевидно към тук, на тук. Канала. И тук за източване на тръбите, както от новото бунгало, така и това. Сега ще им сложа тапи. Трите тръби пак минават транзит. Така, от трите тръби, които минават транзит, две идват тук за панелите. Това е канала. Шахта 4 беше тази. И последната шахта 5. Тук канала всъщност вече се качва нагоре. Вертикално. Тръбата, която довежда вода. И тръбата, която довежда тази резервна. А това пък е топла вода. Това е третата вложка, която също трябва да сложи изолация. Тези пък тръби, които идват насам, съм ги изкарал тук. Едната е с ток, другата е интернет, третата е резервна. Много бързо. Идвам тук. Така, това не съм го затворил, защото не знам дали от тук няма да взема всъщност ток за автоматиката, но тук има едно ПВЦ, което е за ток за автоматиката и 5 тръби. Тая шахта е 1. Връщам се пак на нея. Не е затворена, защото от тук трябва да дойдат медните тръби. Това е.